президентът започва консултации с парламентарните групи. Първи на Дондуков 2 отиват ГЕРБ СДС. Какви са очакванията им? Все още ли смятат, че могат да направят правителство? И какви са забележките към представените от министърът на финансите служебния Росица Велкова? С тези въпроси сега включваме от парламента Борислава Алексова, която е с Деница Сачева от ГЕРБ СДС. Добро утро! Добро утро. Както вече стана ясно, вчера се проведе първото извънредно пленарно заседание на новите 240, което беше почти изцяло посветено на изслушването на служебния финансов министър Росица Велкова. Каква информация разкри тя относно бюджета, ще ни каже Деница Сачева, бивш социален министър и настоящ депутат от най-голямата парламентарна група, тази на ГЕРБ СДС. Добро утро. Добро утро. Това, което чухме от госпожа Велкова, бяха изключително тревожни данни за бюджета, за това, че ще има извънреден бюджетен дефицит от 6,6%, което ни отдалечава от плановете за еврозоната и със сигурност ще постави страната на голямо изпитание в следващите 3 години. Трябва да се тегли допълнителен дълг, който ще бъде в размер на средно 16 милиарда годишно, което означава нови 48 милиарда дълг за следващите години. И това са тревожни числа, до които ни доведоха политиките, които бяха провеждани от правителството на Продължаваме промяната. Това, което също беше съобщено, е, че служебното правителство не възнамерява на този етап да внесе бюджет за следващата година. И в този смисъл това, което трябва да се търси като възможно решение, евентуално удължаване на действието на бюджета за следващата година. Вие от това, което видях вчера, остана с впечатлението, че парламентарната група на ГЕРБ по-скоро подкрепя този вариант. Защо, след като имате доста критики към бюджета от миналата година? Защото все още не е ясно какво ще бъде и ще има ли управленско мнозинство, което да поеме управлението на страната, и не са ясни политиките, които трябва да се провеждат. Няма политически консенсус около това какви трябва да бъдат тези политики във всички сектори. При това положение да се внесе бюджет в момента в Народното събрание, когато по-голямата част от партиите са с настройката, че може би ще отидат на избори, това би означавало скок на въображението и на популизма до такива размери, че вероятно и този дълг от 48 милиарда може да се окаже недостатъчен в следващите 3 години. Що се отнася до това какви трябва да бъдат политиките за следващата година, ние със сигурност бихме отстоявали политики, свързани с образованието, с инвестиционните разходи и с плана за възстановяване и устойчивост. Разбира се, що се отнася до социалната политика, смятаме, че трябва да бъдем изключително внимателни, когато обещаваме ръст на доходите и ръст на пенсиите, и затова нашите планове, които ние за които ние говорихме по време на предизборната програма, бяха в размер на 12% ръст на пенсиите за следващата година по швейцарското правило и съответно минимална работна заплата, която може да достигне максимум до 800 лева. Те ще бъдат ли възможни, ако се удължи действието на в момента действащия бюджет? Специално, що се отнася до пенсиите, да, това ще бъде възможно, защото по швейцарското правило това е нещо, което се залага по закон и няма как да бъде отменено. Така че със сигурност и в момента бюджета, който се предлага евентуално за удължаване от служебното правителство, залага тези 12% ръст в пенсиите. Минималната работна заплата е решение на Министерски съвет, така че зависи от това какво решение ще вземе служебния кабинет. Но в момента има една поредна спекулация от Продължаваме промяната, които говорят за това, че не е ясно какъв е този дефицит от 11 милиарда. Този дефицит от 11 милиарда много ясно се разпределя. Само 5 милиарда от него са свързани с увеличените пенсии и с допълнителните здравноосигурителни плащания, които трябва да плати държавата. 1,9 милиарда, т.е. почти 2 милиарда от тези 11 милиарда са свързани с увеличените заплати, които трябва да бъдат платени в различните сектори, в образование, в здравеопазване, в земеделие. Това са сектори, в които бяха увеличени плащанията през актуализацията на бюджет. И около 3 милиарда са капиталовите разходи, като 2,6 милиарда от тях са свързани с плана за възстановяване и устойчивост и с оперативните програми. Това е невъзможно да бъдат отрязани тези разходи, няма как да бъдат намалени. Само те са 11 милиарда дефицит. Ако има нови политики, това би означавало да има още по-голям дефицит.
ако все пак бъде внесен законопроект, как ще се намери решение за него, след като 3 дни депутатите не можаха да изберат председател на Народното събрание? Въпреки че 3 дни не можаха да изберат, на третия все пак го избраха, така че със сигурност ще се търсят различни пресечни точки, различни варианти за подкрепа. Мисля, че голяма част от народните представители имат дългогодишен опит и в политиката, и в държавната администрация. Знаят колко е важно да бъде прият или удължен съответно бюджета за следващата година и съм по-скоро оптимист, че ще се намери решение. Не започват консултациите с президента. Първи сте вие. Какви са вашите очаквания? С президента ще бъдат обсъдени възможностите за сформиране на кабинет в рамките на първия мандат. Ще бъдат обсъдени резултатите, които до момента бяха реализирани от работата на контактната група и също ще споделим и нашите виждания по отношение на бюджет 2023, най-големите рискове в страната по отношение на политическата криза. Готови ли сте за правителство на малцинството? Казахме вече, че това е една крайна форма, която също сме готови да предложим, в случай, че не можем да реализираме други варианти по отношение на първия мандат, защото ние сме обещали на нашите избиратели, че ще направим всичко възможно страната да има редовно правителство. Разбира се, правителство на малцинството не е най-добрата форма, но ние сме готови за всякакви възможни варианти, за да докажем, че сме отговорни хора, които разбираме защо сме получили вота на доверие на хората. Благодаря ви много. Деница Сачева от ГЕРБ-СДС. Иначе пленарният ден започва след броени минути. Днес депутатите ще трябва да изберат състава и председателите на постоянните комисии в парламента, както и да приемат проект на решение, с който да задължат Министерски съвет да внесе всички 22 законопроекта по плана за възстановяване и устойчивост. Предстои да видим дали депутатите ще имат искания за промяна на дневния ред. Благодарим много на нашия репортер Борислава Алексова. Продължаваме да следим парламентарния ден и в новините ОНР.